तेरा मन लाचे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे एक कीनी आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес имаме един прекрасен алтар и то е благодарение на вас, защото получих от вас уникални подаръци и също така Кукулино не може да се нарадва на бастите на Анубис. Нали, мамо? Да, бастите Анубис са дошли на нашия алтар. Изключително благодаря за всички подаръци и днес е един уникален ден, в който ще направим един ритуал. Това е портала на двойката 2.2.2022, който е днес и стартира с началото на ново ниво, което ще вдигнем, и този портал ще продължи до 22.02.2022 година. Да, Никчо. Кукулино тук пее, много е щастлив. Като извадих Бастет, като извадих Анубис и тук символите, които получих от Египет. Благодаря на Силвия Захариева изключително много за щедрите подаръци. И също така има тук, вие не можете да усетите, но тук се носи уникален аромат и Кукулино буквално полудя. Просто обикаля, пее, целува статуетките и беше много така активен. И сега не спира тук да говори, да пее, да се радва. Тоест, нали, много силно усещане за енергия има. И така, връщаме се по работа. Вече портала 2.2, нумерологично, когато се изчислява, това е единица. Тоест, започва, нали, първо е десятка, т.е. завършване на един етап и започване на нов етап, единица, просто число, и до 22 февруари. 22 февруари е 12-ка, т.е. излизане от жертвения агнец. Този портал е много силен, защото ще ни даде възможност да вдигнем ниво, да излезем от старите програми, да получим настройки за щастие и да се освободим от проклятия, нещастия и всевъзможни негативни въздействия върху себе си, както от всевъзможни проблеми. През този портал си заминава просто всичко негативно и живота ни се трансформира по нов начин. Затова периодът е такъв, че трябва да имаме повече вяра в висшите сили и вяра в това, че всичко, което ще ни се случва, е за наше добро, защото когато човек има негатив, той привлича в живота си определени хора и определени събития, които го правят нещастен и не му дават шанса да израсне, да се развие и да бъде щастлив. И обикновено по време на изчистване такива хора, такива ситуации или неподходяща работа, нали, това нещо си заминава от нашия живот и ни дават възможност да продължим наново, за да получим нещо по-хубаво. Затова при някои хора през такива портали може да се получава насилствено изритване от някъде. Примерно насилствено да ви изгонят от работа, насилствено да се разделите с партньора. Нали, примерно вашия партньор се е държал лошо с вас. Вие сте търпяли. В един момент се случва така, че просто ви изритват, защото вие се стискате за старото, а е време вече да продължите нагоре и напред към по-хубавото начало. Днес ще получим нови енергии, нови настройки и ще се настроим за новата енергия. Сега проистичат уникални времена, в които нашата генетика се събужда и ние отключваме кодовете, които са били заключени
и блокирани по времето на падението на човечеството след потъването на Атлантида. Тогава нашата планета Земя е влязла в тези пространства на ниската вибрация и тогава човечеството се е сблъсквало с системата на доброто и злото, която е била част от неговото израстване, и сега тези сили на злото, които до сега са властвали на нашата планета, им се налага да отстъпват. Като цяло се вижда как в момента много ярко ескалира това нещо, как хората виждат силите на злото, реално как действат. И това е защото ни се отварят очите. Тези сили винаги ги е имало, винаги са действали, винаги са присъствали в нашите животи и ние благодарение на тях сме израствали. Нали? Вселената тук, в която се намираме, пространството, експеримента и системата, в която участваме, е на принципа на противоположностите, т.е. дуалното съзнание. И ние сега излизаме от това съзнание, отиваме към четвъртото измерение. В четвъртото измерение вече масово човечеството се събужда и преминаваме към пето измерение. Това ще бъде така доста силен и бърз преход и за 150 години някъде човечеството ще претърпи огромни промени. Сега в момента кипи огромна работа, тук към Земята са насочени много силни енергии, много същества помагат за съответния преход и съответно ние сега си готвим да направим кардиналната промяна. Тоест цялата планета, всичко старо и ненужно ще рухне и ще се изгради една съвършено нова система. И тази система в момента е системата на Твореца на реалност. Тоест, когато се активира колективното съзнание и всеки човек е Творец на собствена реалност, като ние поддържаме общата матрица на новото съзнание. И това са енергиите, в които се активират вече силите, потоците и каналите на старите богове, човечеството се възвръща към корените си и съответно вече няма да има това, където го имаше до сега, нали, желанието за монополизъм и монотеизъм на определени групи религии. В момента се връщат старите богове, възстановява се връзката с природата, с космоса, с всички сили, които покровителстват и охраняват нашата планета, и човечеството възстановява своите отношения и отново започва да живее по законите на планетата и на Вселената. Така и съответно ще излезем от карантината, в която се намираме, и ще можем да пътешестваме по другите планети, по които в момента не можем да пътешестваме заради тази карантина на негативните енергии, в които живеем. Така, и сега стартираме с самия ритуал. Прочистваме пространството. И нека божествените енергии, лунните богини, всички божествени сили, които отговарят за нашата планета, всички ангели, архангели, хранители, пазители, всички духове на любовта, всички древни богове, всички сили, всички пазители на планетата да влязат в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, и да ни изчистят и освободят от всевъзможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. И се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаство, видасло, видмасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни
и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери и аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Анулират всички договори, всички ложни контракти с дявол, сатана и нисшия астрал и изцяло се затварят всички негативни портали. Примахва се структурата зелен змей, която отговаря за вредни навици, всякакви всевъзможни негативни въздействия върху семейството, зли езици, клеветници, сплетници, завистници, ненавистници, врагове. Предаваме ги на Висшия съд и се примахва майчино проклятие, бащино проклятие, родово проклятие, печат на бедност, печат длъжник, печат предателство, печат триъгълник. Метка на ангела на смъртта, печат откупника, печат наказана душа, печат адово колело, печат изгоя, печат на самота, виковуха, черна метка и печат на разруха, черна вдовица, черен вуал, черен покров, мъртвешки саван, мъртвешка вода, мъртвешка земя, всевъзможни порчи на сапун, на яйца, възли, прежда, конци, на всевъзможни животински продукти, църковно кълдасвой, пагостен огън, неудачи, лош късмет, бисъния, стрес, порча, самопорча, уроки, самоуроки, проклятие, самопроклятие, оговори, заговори, негативен настрой, самонастрой, блокажи, травми, освобождаваме се изцяло от миналото, изгарят всички мостови, като се прекъсват всички връзки с миналото и се отварят пътищата към новото начало, раздвижва се и се оживява пространството. Всички застояли енергии, които са замръзнали, които са блокирани, се освобождават и се раздвижват. Унищожават всевъзможни канали, връзки, присоски, жгути и привязки. Унищожаваме плановете и пакостите на враговете и конкурентите, блокираме ги и ги запечатваме и капсуловаме, така че да тънат в собствените си лайна и в собствения си негатив и активираме програмата самоунищожение за тези, които не могат да се оправят и не могат да се справят със своята лошотия. Примахваме закълцовки, блокировки, цикличност, злоба, завист, подлост. Всичкия застарял негатив активираме да се унищожава и изцяло се освобождаваме от него. Примахваме ключова родова порча, ключова семейна порча, ключова лична порча, ключово родово проклятие, ключово лично проклятие, ключово семейно проклятие. Примахваме всевъзможен заключен късмет, разбиваме всички катинари, ключалки и унищожаваме всевъзможни възли, примахме вериги, блокажи, робски кръстове и робски каишки, плен, блокаж, изломна съдба, срисовка, обнуление на съдба, капани, тупики, лабиринти, закълцовки, дългова яма, порча на документи, съд и измама, порча на реализация. Обнуляваме всички договори, които наши врагове са сключвали с тъмни сили за наша вреда. Примахваме всевъзможни въздействия от мюсюлманския егрегор. Примахваме и всевъзможни дарове, които са давани на зли сили, като души, и ако ние сме давани от някого или нашия род е даден на някого като дар на зла сила, се обнулява този договор и изцяло се освобождаваме. Ние имаме огромна душа. Имаме световна душа, с която сме свързани. И тук откриваме мястото, което се нарича точка на всички сливания. Това е нашето ядро. Почувствайте как това пламтящо пространство се активира под формата на божествено същество с вашето лице. Вие вече сте това божество
Не се страхувайте и си позволете да бъдете божествени. Активира се личен портал с първоизточника и вие сте постоянно и неразрушимо свързани с него. Почувствайте как вашия портал непрекъснато ви обновява, изцелява и защитава. Тук можете да направите всичко. В огромното ядро мощен е пламъкът на Анх, гори в оригиналното ви тяло. Анх! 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 Почувствайте външния вид на неговата сила, почувствайте тази сила. Това си ти, Анх, сливането на всички богове, божества, създания в един първичен. Анх е въплъщение на живота на семята. А сега отворете сърцето на Анх, сърцето на всички богове и станете едно цяло с тях. Вие вече станахте едно цяло с тях. Превръщате се в една огромна субстанция на живата светлина. Почувствайте този поздрав на всички божества, на дома на душата ви и сливането ви с тях в едно сърце. Почувствайте този поздрав с цялото си сърце. От центъра на Анх, от самото ядро. Почувствайте блаженството от сливането, от което се разпалва светкавица като микроексплозия. Вие се разширявате, растете и това ваше огромно поле е торидуалното тяло, вашата първоначална сила. Представете си енергията тук. Това е материята, вашето мощно тяло на проявление. Излъчвате мощен поток и отново събирате енергията в спирала. Това е вашата ДНК структура. Ние всички сме тук, по средата и в същото време това е вашето заземяване. Виждате себе си в този сноп на спиралата и той постоянно циркулира, живее. Постоянно се чувствате заземени тук и сега. Бог е всичко, Бог е магнитно поле и електромагнитно поле, квантово тяло, чиста енергия, която постоянно излъчва първичен вихър. Вие ставате като него. Почувствайте, че това е много плътна енергия. Бъдете наясно със себе си тук. Привличам Бога в сърцето си, повтаряйки отново и отново. Обичам, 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 обичам. Насищате се с любов. Вие сте свободни да разперите крилете си и да летите, носейки светлина във всички краища на Вселената. С любов от ядрото, нека всеки, който има нужда от нея сега, бъде благословен. Благословени сте! Христос живее във вас. Христос е енергията на безусловната всеобхватна любов. Със силата на любовта те поздравявам, дете на светлината. Отворете сърцата си. Пуснете медената станция на висшите сфери. Нека мозъчните клетки се подхранват, възкресявайки дълбоките невронни връзки за цялостното ви здраве и притежаването на най-мощния инструмент на първичния човек – контролиране на пространството чрез жезъла, който се намира в иния свят в областта на гръбначния ви стълб. Човекът е забравил силата на своя потенциал. Следователно болката в гръбначния стълб е следствие от забравата. В името на аз съм този, който съм, докосвам те където и да си. Намирам те със силата на любовта. Призовавам енергиите на Христовото съзнание, енергиите на божествените потоци, съживяващи спомена за гръбначния стълб на първичната красота. Нека девствената красота на истинската природа на вашето начало се разкрие от самите дълбини на сърцето, ядра на първичния източник, дума. Активират се. С силата на безусловната любов, златната сфера на обединената чакра се спуска към вас. Приемете го като свои златни дрехи. Нека енергиите на любовта се заземят на всички нива на вашето същество и да докоснат всеки ваш слой. Колона от светлина преминава през тялото ви. Тя обхваща всеки прешлен. Прешлените реагират на тази светлина, на този тон, на тази чистота. Светлинните вълни рисуват знаци, формули на любовта по прешлените ви.
Между прешлените светлината отива толкова дълбоко, колкото може във вашето тук и сега, за да трансформира всички застояли енергии в светлина. Лъч минава през колоната на светлината, придавайки потоци директно към центъра на сакрума. Светлинната топка минава по протежение на целия гръбнак и всеки прешлен нагоре, издигайки се до шийната област. Активира се първичният център, здравето на гръбначния стълб. Благодаря! Пуснете сега безусловната любов. Меркаба, възстановете потока от лечебна енергия в целия гръбначен стълб на всички нива. Оставете енергията да тече свободно и толкова дълго, колкото е необходимо за всеки трансперсонално. Отворете сърцата си, любими мои. Пуснете се в звуците на сърцето. Мелодията въздейства на вълните, изгражда се необходимият ред за изправяне на гръбначния стълб. Сливането на горния и долния дом в областта на сърцето. Потичат потоци изцеляващи енергии за пречистване и обогатяване на цялата костна тъкан. Благодаря! Обичам си безкрайно! Изпълвате се с безусловна любов на всички нива на вашето съзнание. Христос живее във вас. Христос е енергията на безусловната всеобхватна любов. Приемам и активирам Христовото съзнание. Активира се. Благодаря на висшите сили. Обичам ви. Свободен поток от първична енергия, като златен водопад, се излива във воронката на гръбнака ви. Силата на любовта, силата на изцелението, божествени благословии, всеосвобождаваща и изчистваща вълна на освобождение на гръбначния стълб. Нека всички записи на вашата сила се активират. Активираха се. Благодаря. Оставете гръбнака ви да се изправи. Енергията на любовта, енергията на полето на мерките, космическата изначална енергия танцува своя високоскоростен, високочестотен танц около светлинния стълб. Нека всички получени кодове се проявят в това пространство чрез вашите усмивки, вашето щастие, вашето здраве и благополучие. Благодаря! Слушайте песента на сърцето си. Нека енергиите на любовта наситят всичките ви слоеве. Преминаваме към предаване на чистотата, на раждането на живата светлина и нейното преминаване в пространството на мозъка. Ако вашите енергийни центрове са запушени, тогава може да не почувствате ефекта веднага. Но ако блестят от чистота, ще усетите енергиите в областта на епифизата. Позволете си в този момент да съсърцавате най-съвършената си реалност. Активирам най-съвършената ви реалност. Отворете сърцето си и се доверете на потоците от космическо блаженство. Можете да вземете всяка ситуация, която смущава сърцето ви и да я поставите в ръцете на ангелите, които слизат, за да започнат да взаимодействат с вас. Избройте своите проблеми и се освободете от тях.
Всички ваши проблеми си заминават безвъзвратно и завинаги от вас и ви освобождават. Само си представете колко сте щастливи и спокойни. Вие сте освободени от робството на играта с матрици. Свободни сте. Всички проблеми са далеч назад, а вие сте в тишина, в взаимодействие с Божественото сърце. Отварям сърцето ви. Оставям го отворено. Огромна бяла топка от енергия под формата на облак се спуска през върха на главата ви. Чуйте дъха. Това са абсолютно живи енергии. Във всеки квант на тази топка са най-великите божества на Вселената. Поздравявате на езика на символите, на езика на любовта. Символите рисуват знаци над главата ви и се свързват един с друг, за да образуват формула на чиста любов. Тази топка минава през целия ви гръбначен стълб. Представете си. Той достига до опашната ви кост и започва да се разширява, образувайки огромен кораб, сфера от светлина, която изпълва цялата ви стая. Зоната за сън на опашната кост е в центъра на тази топка. И божествени същества започват да пеят, примахвайки всички остарели програми за сънища от тази спяща зона. Песента на ангелите разтваря всички филтри, всички ограничения. И вълните на песента нежно събуждат опашната кост. Наричат се всички имена на оригиналните сфери, засадени в първичния човек, в областта на опашната кост. Докато спяха, те бяха скрити от хората. Мъжът не е съзнал произхода си. Всички семена се сливат в едно с ноти, тонове, звуци на божества. Това е формулата на златната топка, живата вода. Течността като златна сплав се издига нагоре по гръбнака ви. Гръбначно-мозъчната течност е изпълнена с любовните кодове на тази топка. Трансформация на клетките в цереброспиралната течност. Топката достига до мозъчния ствол, спира. Ангелите продължават да пеят. Както температурата на топката, така и нейните чистоти променят структурата на мозъчните стволови клетки. Може да поискате да раздвижите врата си. Този дългоочакван звук на божествата на най-великата светлина се чува от мозъка. Той е готов да приеме тези чистоти. Топката преминава към корпус колосум и се разширява. Цялата сива плътност на шума се разтваря около главата. Програма за наслояване. Корпус калосум активира двоичния код, който се слива в една композиция от кълбо, любов, семейство, дом, сърце. И тази топка преминава в епифизната жлеза. Епифизната жлеза приема всички кодове, звуци, тонове, форми на ангелските божествени сфери, на висшата станция на светлината, станцията на възкресението, станцията на източното ядро. Песен на Божественото царство на светлината. След това тази топка влиза в хипофизната жлеза и остава там. Получихте благословия, пречистване и активиране на висши функции. Това се отразява във всичките ви клетки. Внимателно пазете този огън в сърцето си, в тялото си. Не излагайте тялото на износване на божественото присъствие. Слушайте песента на сърцето си. Нека енергиите на любовта насищат всичките ви слоеве и да се превърнете в медена станция, която държи заедно всички мембрани на божествените характеристики. Вие сте част от единното божествено съзнание и сте защитени на всички нива. Ден след ден живота ви се променя и се превръща в любов и светлина. Вие винаги сте защитени и имате всичко, от което се нуждаете, защото изобилието на Вселената ви принадлежи. Обичани сте с цялото пространство на единството. Вие сте в пряка връзка с единното, с потока на Твореца и с всички божествени енергии. И вие сте техен проводник на Земята тук и сега. И нека получим енергия от Великата Изида. Ние вече имаме и нейна статуетка.
Поколино и на нея се зарадва. Даже се наложи да го изпратя в другата стая, защото тук падна голямо бушуване. И ни се дава, че всички магични ритуали, които извършваме, ще бъдат успешни. Ние успешно се освобождаваме от всевъзможен негатив. Получаваме защита, освобождение от всевъзможни проблеми. Получаваме талисманна защита и се защитава нашата сила. И ние всеки изминал ден ще бъдем все по-смели, все по-силни, все по-устойчиви, позитивни и ще се справяме с всички задачи. Активира се изцелението на душата ни и се възражда кристалическата решетка, кодовете на нашите мисии и ние се готвим за събуждане. Като всеки изминал ден ще бъдем все по-наясно какво трябва да правим. Ще получаваме знаци и ще вървим напред. Получаваме енергия от пирамидите, от всички сили и места с сила на Земята, които се свързват и ние се свързваме към тях и получаваме директно сила на всички нива, тела и във всички измерения. Възстановява се нашата божествена съдба, активира се нашата божественост, свързваме се пряко с Бога, с мъжкото и женското начало и с единното съзнание и получаваме божествена защита. И влизаме в енергиите на изобилието. Така че със всеки изминал ден ще бъдем все по-силни, все по-богати. Висшите сили ще ни водят напред, ще хубавем, ще младем и ще се радваме на живота. И ще имаме винаги всичко необходимо, от което се нуждаем. Проблемите остават зад гърба ви. Изчистваме се от всевъзможни програми на самота, възстановява се божествената ни защита, възстановяват се връзките с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и духовете на любовта. Минаваме през трансформация, се освобождаваме от всичко старо, ненужно, което ни сковава, ограничава, блокира и което ни дърпа назад. Изцяло излизаме и се освобождаваме от 3D матрицата и от всички игри на матричната система. Излизаме извън матрицата. Активира се божественото сърце и ние се вливаме в енергията на божествената любов, на безусловната любов и живота ни се изпълва с радост, благополучие, удоволствие. Получаваме връзка с нашите наставници, така че да четем техните знаци. Цялата природа ни говори. Възстановява се връзката ни с центъра, възкресява се нашата душа, изцелява се вътрешното ни дете. Преминаваме през кармично изцеление и се освобождаваме с всеки изминал ден от слоевете негатив, от негативните програми, от лична карма от минали животи, от сегашния живот, семейна карма, родова карма и се примахват всички същности. И през този портал от 2 до 22 февруари 2022 година ние ще преминем през изключително дълбока трансформация и ще се издигнем на съвършено ново ниво, като ще смъкнем всевъзможни структури, гробишни, астрални, бисовски, демонически, дяволски, адски, архонски, рептилоидни структури, ще се примахнат всевъзможни метки, печати и въздействие на матрицата, на сивите, на рептилиите, на черните. Изцяло се затваря вратата на злото за нас и нашите близки и нашите родове. Отсичат се абсолютно всички хора, които се занимават с вредителство и водят нашите родове към унищожение. Отсичат се, капсуловат се и всичката мизерия, която тези хора са причинили и ние трябва да плащаме за нея, се връща при тях. Освобождаваме родовете си от негатива и вътрешните магични войни и всеки, който води подобни магични войни, се занимава с вредителство и прави неща, които утежняват кармата на целия род и водят рода към унищожение, се връщат при тях. Проистича от капсуловане, отсичане на всички личности, висшите сили, знаят кои са те, призоваваме хранителите на рода, регината на рода, духовите първосъздатели на съответния род и всички души, които не са съгласни да си плащат самостоятелно това, което са сътворили, се отсичат от рода. Тези, които са готови да бъдат причистени, да влязнат в правия път, влизат в трансформация, в причистване, израстване и превъзпитание.
а другите си заминават от нашите родове. Благодаря. Ден след ден ние излизаме от словите негатив и се възраждаме и се връщаме към своите корени, към своето божествено начало. Възражда се божествената генетика, активира се златния божествен ген на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения. Активират се силните корени на нашите родове, възстановява се връзката на целия род с боговете и се възстановява нашата връзка с силните и достойни души в нашия род. Изчиства се негативната генетика и негативното влияние на тези души, които са се провалили. Разтварят се всички негативни печати, присъди, негативни въздействия, магии, проклятия и всевъзможни негативни влияния, аспекти и се освобождават родовете от слугите на злото, като се анулират всички ложни контракти с нисшия астрал, както и с силите от вратата на злото. Затваряме вратата на злото завинаги, безвъзвратно, тя е зад гърба ни. И ние влизаме в ангелските измерения на божествената реалност и нашето съзнание се активира и настройва в тези реалности. Правим преход и се телепортираме в най-съвършената за нас реалност, която нашата душа пази в своята памет. И тя се разгръща при нас в сегашния ни живот. И в тази реалност има изобилие, благополучие, любов, разбирателство, радост, светлина и хармония. И ние имаме всичко, което ни е необходимо по всяко време, тук и сега. Благодаря! Възстановява ни се връзката с Божественото, така че да можем ясно и конкретно да знаем какво искаме и нашите молби ще бъдат чути. Сега можете да нажелаете желания, които имате. Те ще бъдат чути. Желайте!
Благодарим и се учим да живеем тук и сега, като всички желания, които си пожелахме, не се сбъдват тук и сега в най-полезната за нас форма. Запомнете, ако едно ваше желание не се сбъдва, има две причини за това да не ви се сбъдват желанията. Това е защото или желанието не е платено и не му е дошло времето да ви се случи, защото ако ви се случи, когато не сте готови, то вие няма да знаете какво да правите с това нещо или това не е полезно за вас. И по принцип, когато аз искам нещо да ми се сбъдне, когато искам нещо да получа, аз сключвам сделка с висшите сили и правя някакви саможертви. Аз съм ви го разказвала това. И примерно, за да имам практиката, която имам в момента, да имам клиенти, да мога да помагам на хората, да имам силата да помагам на хората, за тази цел аз сключих сделка с висшите сили, отказах цигарите. Също така периодически правя различни обети и примерно постя или карам само на плодове определени дни. Ако видя, че съм направила саможертвата, а не ми се е сбъднало желанието, това означава, че има още. Не съм платила цената. И тогава правя втори тур. После трети тур, ако се наложи. Комуникираме с висшите сили, палим свещи, разговаряме, правим добри дела, различни обети. Нали, всеки човек знае за себе си, нали, какво му е най-сложно да спазва. Колкото е по-сложно да спазиш обета, толкова по-висока е таксата за висшите сили. Примерно, ако мислите негативно, желаете зло на някого, обещавате си, че няма да го правите определени дни, няма да мислите негативно, да се ядосвате, да избухвате. И това също е обет. Много варианти има за обети. Вратата на злото си заминава и точно тук всичко, което си мислите, че ви се е случило като нещастие, било за ваше добро. Всички врати, които са били вредни за вас, просто не са се отворили и вие сте приемали това като негативни събития във вашия живот, а това реално е за ваше добро. Възстановява се женското божествено начало, красотата, физическата красота, здравето и се изцелявате от всевъзможни негативни влияния, възстановяват се стихиите и се активира енергията на творчеството. И космическото сърце, космическото Христово съзнание и сърце се активира в вашето пространство. И как ще се променя нашия живот след този портал, по време на портала и след този портал. Получаваме утешение, удовлетворение от живота си. Свързваме се с източника на живота и се изцеляваме от всевъзможен негатив. Възстановява се радостта от живота ни, получаваме изцеление от всевъзможни болести, от всевъзможни проблеми, негативни въздействия, закриват всички магични атаки и се закриват всички магични войни и влизаме в хармония и благополучие. Имаме потоци от енергия, всеки изминал ден ставаме все по-жизнени и по-жизнени. Изцелява се вътрешното дете, което започва да се радва на живота. Чуваме нашите наставници, как ни насочват, работи нашата интуиция. Правим преход към светлината. Активира се вътрешния ни глас, който да ни ръководи, да можем да чуваме желанията на нашата душа, която ни води по пътя на своята реализация. Освобождаваме се от блокажи, получаваме знания, които са ни необходими и се активират всички потоци на успеха във всички направления. Това е възход нагоре, целият ни род се възражда и отпускаме миналото и всичко вредно, което ни спира и ни прави нещастни с мир. Възстановява се вътрешния ни свят. Учим се да живеем тук и сега и да се радваме на всяка минутка. Възстановява се нашата вяра. Получаваме сила, за да се справим, да победим и да вървим напред. Отваря се вратата на безкрая и се активира нашата еволюция.
Освобождаваме се от всевъзможен негатив, страхове, блокажи, пречки и всичко, което ни държи в 3D пространството на мъки, страдания, нещастия, бедност и трудности. Всичко си заминава, активират всички наши позитивни намерения, които ще ни водят напред, за да извършим промяната в живота си. Активират се нашите възможности за напред. Ние се учим да ги следваме, имаме смелост, ставаме възприемчиви към новите енергии, трансформираме се, отпускаме миналото с мир и се отваряме за трансформацията и новото начало на нашия живот към светлина, към мир, любов, хармония, щастие, радост и се активира вечната светлина на любовта в нашите ядра и структури и се активира нашият безкрайен потенциал, така че ще се активират таланти, творчески възможности. От нас се иска просто да действаме. Настройваме се на енергията на радостта и се възвисяват нашите мисли. Освобождаваме се от всякакви негативни мисли и влизаме в енергиите на осъзнанието. Благодаря! И тук се отвори още една карта. Влизаме в хармония и минаваме през голямо преображение и трансформация. Благодаря! Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставената при тях задача, след което ще се освободят с любов и благодарност. Този ритуал е активен винаги, когато го намерите по всяко време. С времето става по-силен, както абсолютно всички ритуали на моят канал. Може да спите на него, може само да го слушате, може да се гледа и без звук, както всички други ритуали на моя канал. Когато спите на ритуалите, просто пускате и избирате конкретна плейлист, която ви харесва, поставяте устройството да е срещу тялото, може да не е близко до тялото, може да е далеч за тези, които се страхуват от облъчване. Ако ви пречи звука, го спирате и ритуалите просто работят и работят в цялата къща. Дори да не сте в същата стая, когато конкретният ритуал работи за всички членове на вашето семейство. И работи за вас, дори да сте в другата стая. Благодарим на висшите сили, благодаря на вас. До скоро, обичам ви!